Здравейте, аз съм Антенчев от Астрафолио. В днешното видео ще ви покажем как правим тест на фолия слънцезащитни. Тези стъкла тук вече са облепени. Написали сме всяка една от плочките с какво фолио е облепено. Може да видите Global HP серия 20, тук имаме QDP Керамик 18%, имаме Global QDP Керамик 80%, може да видите почти прозрачно фолио за предни челни стъкла. След което имаме и Global ER Supreme 15. Това е най-високия клас. Защо ER? За да спира инфраред, съкръщението от инфраред. Тоест, като ефект, ние какво трябва да търсим в едно фолио? Първо, UV защита. Да, всички фолия имат UV защита. Масово клиентите идват и казват: много се ми е топло в колата, искам да сложим някакво фолио с UV, за да спрем топлина. Всъщност, UV-то предпазва само текстила и вътре интериора да не избелява и да няма визуални разлики цветови. Най-необходимото, което вие като клиенти трябва да търсите, е фолиото да има максимален ефект на намаляне на инфраред лъчите. Това са реално лъчите, които греят и създават топлината в купето и го усещате по ръцете. Така че сега ние с нашата машина ще направим един тест. От тази страна отдясно имаме прозрачно стъкло, без фолио. Започваме по пирамидата отдолу нагоре. HP серия 20, може да видите. Така, тук ще стартирам в момента температурата. Ще видите температурата на тези датчици под фолиото в двата случая, вляво и вдясно. Също така ще видите температурната разлика отгоре между двете фолия. Нека да направим теста. Занулихме го. Стартираме. Както виждате, тук температурата се покачва драстично. Аз мога да го усетя и с ръката си. Под плочката до момента тук е 31,5, 7 градуса. Виждате разликите. Тук е 37. Тоест температурната разлика до момента от преди и след. Тук е 11 градуса до момента, тук е 7. Може да видите в момента разликата под плочката с фолио е 35 градуса, под плочката без фолио е почти 42 градуса. Да, не е максимален ефекта, но тук серията е среден клас фолио. Така че спираме го, охлаждаме машината и ще минем да ви покажем с следващата плочка. Следващата ще бъде QDP Керамик 18. Керамична серия фолио, висок клас, защита. Нулираме температурата. Стартираме отново. Както виждате, за момента температурната разлика на плочката без стъкло е над 11 градуса, тази, която е с стъкло, е едва 3 градуса разликата. Или достигнатата температура под фолиото е 33,2 градуса, под стъклото без фолио е почти 46, вече 46 градуса. 13 градуса разлика. Спираме отново, охлаждаме машината, слагаме следващата плочка. QDP Керамик 80. Пак повтарям, най-подходящия продукт, който може, един от най-подходящите продукти, които може да ви предложим за челни стъкла. Да нямате проблем с полицаите. Както виждате, няма визуална разлика и да има е само в цвета на стъклото. Това е без фолио, това е с фолио. Нулираме уреда, стартираме отново. Така, както виждате, тук температурата в момента е 34,2, тази страна е 48,7. Температурната разлика от преди да стартираме фолиото и след, повишението е 4 градуса и половина. В този случай без фолио повишението е 15 градуса. Сега ще пробваме и най-високия клас, Global Infrared. Сега поставяме Global ER 15. Нека да видим разликата. За момента повишението е половин градус, докато на плочката без фолио е вече 11 градуса. Тоест, ефекта е умопомрачителен. Каква разлика? 0,7 градуса повишение на плочката с ER фолио, 14,2 градуса разлика в температурата на плочката без фолио. По-изчерпателно от това не мога да бъда. Слагайте качествени продукти на вашите автомобили и ще имате адекватна защита.